Проявата се утвърди като едно от най-значимите в България в сферата на фотоизкуството. Именно в човека до мен бяха зададени високи естетически критерии и беше провокирано майсторството на изкушените в светлописа българи. Амбицията на организаторите е този конкурс да прескочи териториалните граници и да стане международен. Имената на журито и призираните фотографии ще обяви господин Петро Сазинян. Добър вечер на всички, уважаеми приятели и жители на град Казанлък, на творчеството на Чудомир. Това, че е писал и за фотографите, значи ние сме били някъде в неговия обсек, т.е. интерес, както е писал, нали, прави нещо там и накрая штрак нарейка на портрет. Ние продължаваме да портретираме, както се казва, и хубавото и лошото, което ни съпътства. Това е нашата съдба и тук сега, качвайки се на тази сцена, си припомних един малък епизод. Може би бях на 5 или на 6 години, баща ми беше взела с него си. Той снимаше поредния спектакъл по Чудомирови разкази. Тогава имаше рубриката "Не съм от тях". Пак може би в рамките на тези дни за Чудомир. И аз, разбира се, имах възможността като негов син, нали, да влизам навсякъде тук, във всички стаички, по всички гримьорни и така нататък. Но точно на този спектакъл в антракта реших по едно време да премина от едната страна на другата страна, така прибягвайки, нали, просто да привлека по някакъв начин вниманието. Направя го, разбира се, и сега си казах, нали, по принцип, къде е връзката наистина между тези два за мен велики казаначи, не само те. Фотографията наистина е едно многообразно изкуство и аз се радвам, че намери място в палитрата от всички изкуства, видове, които Казанлък, наистина един уникален град със своите творци, с това, което са направили през годините, с това, което умеят да дават не само на България, но и на света, да дават възможности да преценят наистина творците извън града, които са интересните, това, което е традицията, което се спазва, наистина подлежи на аплодисменти и аз се радвам, че тази вечер и възможността да застана пред вас тази вечер. Благодаря. Повечето неща, свързани с конкурса, Жоро ги каза, но с заповед на госпожа Галина Стоянова беше сформирано жури, чийто председател съм аз. С това искам да подчертая изключително благодарност към общината за това, че за пореден път подкрепи наистина този път финансово, надявам се, не е аморално наградите за разлика от вестник Стършъл. Но изключително ми е приятно наистина един не толкова известен творец, може би в нашите среди. За първи път ние се запознахме точно преди 5 минути отпред на залата, а и журито, което е в състав, всички фотографии, които ще изборя тук, част от тях са тук и Колю Пейчев, и Жилян Николов, и Александър Иванов, се гордеем, че ние сме национално жури. Нас са наканили на всякакви национални фотографски конкурси, така че аз за това казах, че Казанлък се гордее, че има свое национално жури в лицето на тези фотографии. И удоволствието да връча, нали, да се даде и първата награда, това ще има председателя тази година на Фондация Чудомир, господин Симеон Георгиев. Добър вечер. Пак клише, че снимката, или в това е модерен вариант, снимката наистина може да бъде 1000 думи. В лицето на тази годишния победител това наистина е вярно. Тя не само, че показва 1000 емоции,
че може да обедини различни хора. Тя в случай обединява един и същи човек през времето. Ако все още изложбата на дисплей, бих посъветвал всеки, който няма възможност наистина да ми да ви впечатляващи. С това идва към официалната част. Първа награда и 700 лева и статуетка Чудомир се присъжда на Десислава Игнатова. Изключително ми е приятно да поканя фотограф-художник Колю Пейчев, най-добрият фотограф в село Ръжена и околието, нали така? Да връчи втора награда, която се присъжда на Стоян Илиев от град Пловдив. Благодаря много, че са оценили моите фотографии. Много се радвам, че скоро ми връчи. Така, трета награда трябваше да връчи Александър Иванов, но той в момента пътува, както и носителя на трета награда Здравко Димов също го няма тук в момента. Тази година за първи път има и две поощрителни награди, които обикновено присъждаме по една участие в 11-ти национален фотопленер, който пак е една традиция в Казанлък и който може да се каже, че вече е най-стария фотографски пленер, който поддържа този формат в България още от 1985 година, който също е създаден благодарение тогава и на община Казанлък и сега също продължаваме традицията. На тази година, тъй като бяхме наистина много затруднени от интересната колекция, която се получи от снимки, дадахме две поощрения. Пленерът тази година ще се състои от 30 май до 3 юни. На 3 юни ще открием изложбата на улица Искра 4. Това са Калина Борисова от Стара Загора и Александър Иванов. И Александър Иванов от Пазарджик. Тази година, благодарение на Ротари клуб, които също се отзоваха на нашата покана да присъдят една награда, именно поради темата, която е човека до мен, което се вписва изключително в идеите, в съществуването на Ротари като организация световна, решиха също да учредят една награда. И ние направихме специалната награда, която ще връчи този път Жилиян Николов, който е пас президент на Ротари клуб Казанлък. Фотограф художник също.
Специалната награда се присъжда на Николай Сираков за творбата му "Лавандулови мечти". Само две думи да кажа. Първо, Бедо беше много скромен. Днес каза, че нашето жури е национално, то е международно, понеже имаме арменец председател на жури. Второ, тройно съм радостен, че връчвам тая награда, тъй като по произход съм туриец и по душа. Мой дядо се е четвал с билгейка вкъщи с чудовир много често. Второ, като фотограф и колега на нашия приятел Пловдив. И трето, като ротаен, се чувствам много така щастлив, че връчвам тази награда, за което благодаря. Благодаря ви от всички нас. Обещаваме да ви снимаме наистина красиви и хубави такива, какъвто е нашия град. Благодаря.